give them prayer hands. Say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half I rep. Is the great awesome Drift Times, next piece was Чочо БГ, Митко и Стънт Огдай. Решихме да гостикаме Пауня, защото давно бяхме гиали, сумно към 2 месеца. Така че, да, приятно гледане. Да, се снимал с бандика. А не, окей, okay, не. Някога. Е усилил до половината. Как се чувам вас? В момента се чува и не вижда всичко. О, вземи си, бе! Не, ще имаш. Вземи си, бе! Само че Чочо ми го взе. Бях за това как бръска. Фак, откъде ма стреля? Абе. Бях за това как си бях на това някакво. Как ехо написам? Като си пишеш към ето как си мисли, в момента пише Чочо. БГГ. Брато, аз виж как се пише, бе. Като е шлонг, донг, донг. А, ти на много печен ли ми се правиш, бе? Да, даже се скривай на бъде. Ема как се копи от песните на Керанов, брато. Чай ще взема рек, защото те ще банят с щитовете на Палма Бесяд. Не бе кива, но бата е като ти. Моя брато, просто ме затъмниха и ми е бах майк. Чай, реално ние на къде трябва да ходим, защото... Това, но не знам, ама... Трябва да пазим обжектива да видим какво е. Те го взеха, мисля, че... Не, мислиш. И мен туде, писал 20 не го мислиш. Не, аз не знам къде е пейлода, случайно. Първо, смашка бързаме. Защото че не ти го показва къде се намива на картата. Аз съм сляп. А имаш. Една случайност такава. Е, всъщност не знам дали го показва къде е. Да, ето, де, ето, дяко всъщност. На то утъж, какво го правя? Не ме интересува. Кой кирил иска да кажем? Не ме интересува, нещо ще направя. Рацо, нищо не си направил, ти бих ти изобщо нещо да текал ли? Ай, текал съм много пъти, ме. Ооо, станете пиленца, ме, нещо ти, че стани пиле, ме, нещо ти. Айде, вземи си. Няма, аз вече го направих. Ей, колко съм убил, това си кампа. Не, искам пикси, бе. Но, аре, давай, ес, ме. Искам да отцела някакво, бе. Ей, колко какви са ми статуите, върта. О, 10 елиминейшна... 6! 0 кила, 4 умирани и 1 бестрек. Найс! Елиминейшна, 0 кила, 4 умирани. Аз съм 6 елиминейшна, 3 умирани и 0 кила и 0. Аз те воля по статове, вау! Воля те по статове! Това беше, аз не стремят се като ми изглежат видео, което това беше тази голяма... Това ли ти избирали видеокарата, защото... Не показвам. Никой тук не знае какво му скори. Купа ги си... Ей, мато, нали ти го правих твоето? Не, те не можаха да ми го правят и ми дадоха едно на заем. И аз взех много, аз не можах да намеря това. А мислиш тук е старто или... Смисъл, само ти да хранва на... Не, смисъл, важното е ти върши работа и да не е някакъв... Е, даме! Ооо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 о Няма, говорим, ако китайска поне е някаква хубава. So, за да държи се хранването. Не, ти пише 650 вата и отдолу да ти пише 400 вата. Ти си сега нещо, че е някаква хубава. Тара че хората си не мога тръгнат, че чуеш, това не мога тръгнат. Това ще е много. Другото, това между другото се е изключвало на хора. Не е някакъв такъв смисъл. За храма е 650 вата за 300 ля. Бутайте им фантовете. Да, се опитвам, какво мога да направя. Да, просто докато трябва и ти ги имат мен. Аз съм мърлив. Абе, тъй гоня едно просто на един пънта кило. Чакай. Брата, те от техния, които ще вземат плейоф да клием, брата. Откъде знаеш, аз съм... Абе, сме, ще се взема да се казва. Да, да видим да ти. Fuck you! Някой да ми помогне! Това да факт е, да уча на скайп пише. Гледаме, гледаме, гледаме.
Татък от на Аута и ме направи Аута. Вау, Аута на Скай са го променили? Еден, че минава през стени, брато. Мисъл, демите на това минава през стени. И подете какво стана тук. Фак! Минава през щитовете и подете какво стана. Чек, ей, крата, Ей, като натиснеш къп пише, че минава през всякакви шелдове и подобно. И подобно. Е, къде го пише? Не знам. Видях ли къде е тук? Брата, къде ще бъдам така, това ти трябва? Ето. Тук пише Face of Wolf, Outshield и Thousand. Outshield. Брата, виж, че някой го интересува. Не, искам да кажа, че то почагаш от игра, защото е с нашата шъра. И не му мина в пръщи, защото не му го ищи си тази. Аз умирам и... Пама... А ти да те напеши само ти. Ти се къпна и като потекай цялата фаза. А, този път може да наземат. Ще не пише, не може да се направи да дадем. Абе, в момента, понеже, казвам го като съвече, бета, понеже правим видео, еми, може да се изчакаме да се доизслушваме или да правим нещо подобно, понеже аз тук да съм нещо мишко ме покъсва човек. Добре, няма да прикъсвам, че обещам. Ма не, то, да си ми видял, аз нещо, някой да тук да го бъги неща. А между другото, знаете ли, че качовки са вкусни? Това би го казал само тук нещо. Защо би го казал? Би го казал и Саша от Attack on Titan. Брато, тук си прав. О, на мен Аута ми се заледи и скоро всички ще станат на пилета. Тебе сега ли ти се заледи за първи път Аута? Не, за... Ти е за втори път. Окей. Аз мога да произвагваш. Давай, защото така. Въртаме гранатите си ги пауъра в тази гранатите. Тиснах ли No Man's Sky, така че ми отиснах това да стана невидим. Не, фак, изпуснах, нещастник съм. Да, беше невидимо. То е новия фонд, много бъде. Тук да си няма много фагит. Аз играя мраза с червата, обаче няма много фагит. Не, не, аз отдавна, нали, от колко от два... Това е като в лигата. В смисъл, това е като лигата в... О, разбрах за какво ми е лука. Как ми дойдоха омагът и кампа, какво ще от живота? Да, Не ме интересува, че загубихме, ще си го кача. Как аз съм го взел, бе, брато, какво съм направил? Не, виж, другите, виж, че направих един пентакил, нали заради това? Чакай, сега ще видим. Да, да, точно заради това. Едно... Две... Три... Трибал кил. Аз на проект дабл, ако не го беше напротив. Да, ако не го беше напротив, ще вземеш плюс за гима. Как да фак, аз взех плюс за гима. Аз проектах, че... Аз също не мога да повярвам, че взех плюс за гима, брата. Еми, код тако. Ай, добри старт. Какво старт, бе? Абе, още една на то. Аре, още една, аре. Ни без това не ми се спира да се кем. Аре, още една. Айде, чакаме. Ще ви игра мал дамба. Айде, ще се видим, когато... И да, всъщност аз сега идвам, защото забравих да натисна копчето да снимам. Изобщо не трябваше да спирам, да, ма. Да, както един път беше снимал някакви клипчи, докато не беше снимал, беше снимал и докато беше снимал, не беше снимал. Знам, че малко бърко ще звучи, ама ти А, на мен ми се случва бето направи геймплей на Мелучи Пуден, бето и някакво да не го снимам, през час от време и говори да снимам. Да, говориш за някакви глупости в живота, да се ти случи. И така, брате, от това. Не, аз специално, не знам ли си ми гледал видеото, но аз специално не ги говоря. Да, така е. Да, ти просто си слагаш някаква музичка, брате. Не, не слагам никакъв. Не, но Наруто ще пута не слага. Не, не знам, обаче обикновено слагаш. Е, на майка. Ма не, като цяло на всичко, брате. Аз така повече говоря. Не, аз слагам някаква бекграунд музичка, защото бекграунд музичката малко от малко помага. Да, бе. Ето имам да ми завежда по-бързи. Е, малко от малко, ама много от тези. Дали знаеш, че като тръгна да прави така? И ще ми се чуя цялото, който ми така. Който ми това бегла от музиката, просто помага. Ми върта твоята клавиатура не е механична. Така че ако ние цъкаш много няма се чу. Ам, точно механично ми е. Е, сега подивам.
Абе, бе, то винаги се чува, плюс че има едно такова малко като... То не е механично, твоето пулпърсите. Не, механично ми е и мод гасват малко. В момента добре, после искам да ми покажеш твоята механична клавиатура. Брато, имаме една и съща клавиатура, брато. Брато, и двамата знаят, че клавиатурата е мембрана на да криш. Какво клавиатурата? Не, мембрана, не механична. Моите това, че звучи много, не означава, че е механична. Окей, знае ви какво... Ако свиеш яките свичове на клавиатурата, ще разбереш, че не е механична. О, фак, аз като му... Нещо сръх със съм, да съм много... О, браво! Аз просто ще ги чекам, защото... А то не съм на малко, като трябва да регенна. Аз в момента нищо не съм направил сръх. О, не, шит, не знам кой му цели... Аз съм умрял два пъти, върху съм мържа. Аз съм умрял вече 4 пъти. What the fuck, тия няма чели... Не, аз ще се пожел. Аз съм рипто, като той печага не мога да... О, да е вот от... Откъде ме? Тия невидими ме дразни. Ей, фак, панаме. Аз точно те видях, хора. Ба! Ще купим ли, бе? Както ви да ги... Отново? Ще гледаш пак взем това. Винаги ме то. Много гадко губех, като панах много да тази игра. Аз винаги съм губил на тази игра. Да, да, ама не сме играли отдавна, тъй че... Аз какво си да чете така за първи път игра на тази игра? Това някакви гледат от тъй, че там да си да чета си за първи път игра в тази игра. Да, и пак... Пентък килов и нещо, като ти чем килов. Не, не, то три буки го направих, защото всичките беха на много малко хубавин, че никога нямаше да взема плевам игра. Точно го бил. И гледай се, това влиза плеер да ги имаме някакви жалки са откилвата. Представяш се. Искам, че са ми много лоши. 2 елиминейшн, 4 умиране, 1 солкил. Имам чувство, че... Моите също по-лоши. 1 елиминейшн, 4 умиране, 1 солкил. При мен е 1 елиминейшн, 6 умирания и 0 солкил, те че. Окей, това пожава. Твоя пожава. Това да купа за ръкс. Е да, ама Гошо, ти ти фламиш постоянно тази игра. Какви пъти си ти? Това е добрин, че да пахиш. Не, ме, казвам, че Гошо фарми постоянната игра. Е, да. Е, на преките. Гошо, брато, е фармер. Гошо, си ти сте кипто сторона. Ти сте кипто. Той тук ли е Гошо? Аз питам ти си ми. Брато, какво става? Казва 5-5 нещо. 5-5, нека 5-5. О, видях някъде... Бях някъде сайм и нас от нас. Определено задно. За... Внимай, видяхме. Да, видях я Скай в... за Колима от зале. Той пута на топ и чега праше да ми... Аз е шикинска сила. Дам да ме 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 Аз съм брат. Ооо. Так, гледай сега какво става, защо бе брат, защо? Нямаше никой. Да, и два ми идват от ябва брат, да бехте казали, че ще ти ранка. То не имам после от това. А, не. Дори това не се е броял за солото, брат. Ими да, го оцелил какви веднъж, бе това не е. Е, брат, аз сега го оцелих, е така не съм го оцелил веднъж. Моето умираме толкова много, е, брат. То пичега сигурно кинетъка в момента прави нещо за това. Брата, кой няма ни цъпвам да съм паса жалки с тази игра. Той епизод ще го кръста пала и с по-жалки от жалки. Аз този епизод аз няма да го кръста. Аз ще го кръча върху, защото ще го кръста. Ще го кръста пала и с по-жалки от жалки. Брато, аз просто е така, чувам краги в клюки, брато и някакво... Тръгвам да се писвам от вътре от гледата къде бях и... Ти ще умреш, не ме интересува. Това, което си напримат точно от забоя с мене. What the fuck? Тука направих доста. Не ме уби снайпер, сериозно. А, не, аз лекция не трябва. Не, бам се. Знаете, какво става тук, защо? Някакво, спазвам се с Иви тубе, той само... Тя казва, може ли да сложа газ с това нещо? И се унаклоня. Брато, ако си играл Лига, имаше една... Джимикс, дето си
супер големите кръщи ти говорят. Да, принципно тя ми е любимия герой, реално. На мен, защото най-много обичам да игра с нея, смисъл. Да, и аз. И, да. И е доста лесен герой, като цяло. Ми крадеш да ти е лесен герой. Мене, сега... Я игра с Аше, брата. Да, игра с Аше. Мене в лига, като я така, може би, не ми бе. Аз лигата си не отстава много малко. Е, той и аз. Като че буквално играех с това, колкото си бях купил по едно. Не мога да я разбера просто, да видиш. Имам мисля фейскупа на лига. Но ти на тик цвет. Аз имах които модули да си от играта игра. И един от тях се опитва и пак не мога да разбера. Абе! Брат, като играта ще чува по-силно от мене. Аз ми като си дадам тенис, като той и като си дадам къде си по състояние поинта. Ако не успеем да ги задържим, представаш си. Ако успеем да го задържим, си прекъсти с тим пелена. Ми не почвай да се прекъсваш. Да, като же. Ти си бот никога. Не, не, чакайте, е, сега ще дойде, че ще не изнесат. Не, че нещо, ама така ще стане. Муакиме, не дей урочасвай. Не, не искам да съм песимист, ама точно това е реалността. Не дей урочасвай, идиотър. Аз съм... Бързо. Няма да дойдат. Те дойдоха, брато, няма да дойдат. Не. Край. Овай тайм. Овай тайм, си ли го? Идва, бе! Лил, бъде! Павил, не, бе! Ето! Чочо, прекръсни се на педерас, бъдна. Стим, не спа. Стим, не ме интересува, прекръстваш се на педерас. Окей, дуйте се с тайка. Не, бе, сега веднага отиваш сетинг си, педерас. Сега веднага не мога, защото цъкам... Окей, знаеш какво. Да, а не мога, окей, че се. Можеш, не видно, че можеш. Това ще излезе в началото на клипа. Не, това е началото на клипа, зато трябва да ти нека. Началото на клипа, просто. Това трябва да трябва да ти стим акаунта, бро. То снимката и само педерас. Не, бро, това трябва ще влезе в началото, няма как. Да, аз това няма го снимам, бро. Не, не, аз ще го кача, брат, аз го имам заснето на мен, че го сега. Аз го снимам, може да го кача, нали знаеш? Аз ще го кача, брат, не ме интересува. Не, не, на мен дори да загубим не ме интересува, в смисъл качам... Не, брат, аз загубим двете ги това, че ще го кача. В смисъл ще си го кача, защото ми е кеф. Защото ми е някакво да кача, защото ми да правя клипа, бе. В смисъл не, че нямам кога качам, аз имам един готов вече клип на майка. Два удела, бъдто бъдето. Имам и да правя туториали на Sony Vegas с един приятел специално. Залаят, нали? Не, то път не си. Чакай, нали имаш един клип качен на туториал? Я ще правя туториал. Такъв скапан на резултат съм, че се една игран към 5. Аз между другото. Това добре, аз ще бичка ми хареса. Брата, от една страна ти е два, от друга ти е два. Ти колко просто техно ти е в пътта. Е, даже не е убил, брата съм умрял два пъти. Брата, от тази кейс и се едно път отсъкам. В момента така ме хвана цяло отсъкам CS, но той някакъв долу ми скача. Биха ти, това ще не ме интересува. Това е го за всяко беше най-великото е. Ма. И кой зе? Оо! О, Гоша е взел плем в DG, я ви какво е направил? Къде има плем? Гоша е опорал, бе. Какво? Бил е аз, че? What? О, сега си аз. Да, ясно. А, да, кога? Заради него са... Значи заради... Кога? И те са прекрустих пъде вас бук. Надявам се този клип да ви хареса, защото не ме ми хареса. Да, като цяло на мене, така че... Така че да спомнете, че има ни лайк, ако ти не краше получава имам 10 лайка, но е интересно. Ай, чао от мен! Рота... Това ми ще